Здравейте на всички, надявам се, че сте добре. Елате с мен да направим и All Keys Lost на Mercedes V221 S-клас. Първо малко авария да оправя преди да действам. Тук сме при автомобила. Трябва да смъкна EIS, Electronic Ignition Switch. Разгубил съм. Ето го. Вадя го и се прибирам on bench да програмирам и ключ. Нагласих ключа. Сега да му проверим честотата. 434. Сега действаме и да програмираме. Всичко е готово, свързано. Ще почна процеса и ще се върна, когато е готово. Успешно извака паролата след 140 пъти. Сега действаме напред. Writing key file. All keys lost completed. Сега отивам на място, слагам EIS и пробваме новия ключ дали работи. Штракнах буксите на EIS, само да вкарам ключа, да видим дали работи. Малко трудно с една ръка. Вкарвам го. Завърта. На парк сме. Пали. Готово. С нощи колата запали, излязох да пробвам дистанционното, заключи се и не се отключва. Днес се върнах с шперца, развъртях, отключих колата, ще извлека кода, да нарежа механичен ключ. Колата работи, сглобявам, слагам гълтача EIS на място и ходя да режа ключ. Това беше всичко. Благодаря ви много за гледане на видеото. Ако вие имате нужда от помощ с аварийно отключване или правене на ключ за ваш автомобил или жилище, свържете се с мене. Хубав и успешен ден ви желая!